Аз искам да кажа две неща. Се опитам да не бъда многословен и да бия рекордите на Тити по принцип от юбилея. И как се въздържаха? Да ви кажа, първото е, че аз се радвам, че най-накрая усилията на Тити след 5 месеца някъде се, може би са на път да се материализират. Общо взето ситуацията беше ясно, че е такава от доста време насам, от септември месец. Опитаха се много неща. Имаше призиви за да посещаваме по-масово мачовете на отбора. Купихме си и карти. Тръста също намери някаква форма да организира, да събере ни дарения и така нататък, но да ви кажа честно, аз останах с впечатлението, че ние като общност, като че ли не можахме да разберем проблема в цялата му дълбочина. Тоест, че ако ние не спасим баскетболния отбор на Левски, няма кой да го спаси. И в тази връзка съм изключително щастлив, че се появи инициативата за това събитие от Томето Русев и от колегите от ГОНГ, защото тя показа и формулата. Когато се генерира една добра идея и се подеме от цялата левскарска общност, мисля, че може да се случат много така положителни неща. Нашите усилия, макар че Тръста по устав не се занимава с... не може да се занимава с друго извън футболния клуб, ще го променим вероятно и този устав скоро, са насочени изцяло към това събитие и трябва да ви кажа, че то е ключово за оцеляването на Левски изобщо, не само за баскетболния клуб, а в много по-голяма степен и на футболния. Защото провал за мен е на това събитие, т.е. ако не се напълни зала Армеец и не се получи така, както си го представяме, аз съм сигурен, че ще се случи всъщност, ще се получат нещата, ще означава за мен на 99%, че и футболният отбор на Левски тръгва по същия тежък път и най-вероятно няма да бъде спасен. Като начало, може би ще значи, че ще остане извън европейските турнири. Изключително ключово е, защото хората ще пипнат какво означава това да си част от спасението. Ще го видят и вероятно ще се ентусиазират, ще преживеят един втори юбилей, може би ще бъде още по-силно чувството. Защото на юбилея ние празнувахме 100 годишнината на голямата си любов, но тук ще видим какво означава да сме солидарни и да се борим за нейното оцеляване. Така че всички усилия са насочени на там и моето лично желание и призив е много сериозно да се вземем с тези неща, левскарите. Нямаме, наистина не трябва да отстъпваме крачка назад. И последното нещо, което ще кажа, то е съвсем кратко. Появи се един лозунг по повод на едно трагично събитие преди няколко седмици в Франция, но искам да ви кажа, че отнес и аз съм Тити. Нали, защото юбилея ме направи изключителен приятел с този човек. Видях какво дава за каузата. И това е най-малкото, което бихме могли да направим, дори лично за него, за усилията, които той положи на юбилея. Такива хора са важни за нашата кауза. Аз съм горд, че той е също, нали, част от Тръста и че в поредната кауза влизаме заедно и лично аз ще бъда, нали, верен до край с усилията, които моите лично няма да познават граници, за да се случи това събитие. Имате ли някакви в бъдеще конкретни идеи, свързани с така допълнително генериране на финанси, именно от цялата тая огромна левскарска общност? Да речем, когато споменахте абонаментни карти, на хората, закупили си годишни абонаментни карти, в определени търговски вериги да се предоставят някакви отстъпки, да речем за горива или за някакви други стоки. Има подобен опит вече в България, знаете кого визирам, затова ви задавам този въпрос. Значи той, Владо, е по-компетентен да каже за това, което прави националния клуб в това отношение. Значи ние идеи имаме много, но нямаме време. Нямаме време, уви. До 15 февруари трябва да се опитаме да спасим баскетболния клуб.
до 31 май да се опитаме да спасим футболния клуб, ако можем. Ако можем, защото говорим, особено във втория случай, за така твърде високи прагове спрямо възможностите на обикновения запалянко. Имаме страшно много идеи, ако вземем този въздух като общност, нали, видим така лъча надежда на хоризонта, аз съм сигурен, че ще се справим. Значи с кешбек системата, за която говорите, е построен, макар че тогава тази дума не е съществува в речника на хората в България, е построен първия стадион на Левски. Така че нещата не са непознати, просто са, да кажем, позабравени от времето. Ние в момента сме очевидци за добро или лошо на рухването на един модел на финансиране. Както каза Тити, вече хората, които си дават просто парите така, защото ги имат, ги няма. И колкото и да са скептични хората, българите, че биха могли феновете да спасат един отбор и имат тази мощ, нали, чисто финансова, те са скептични, защото това не е правено в огромен мащаб. Да, ти казва за Берое, но Беро е един еднократен акт и той после е преминал в ръцете пак на нови спонсори, собственици и така нататък. Ако с Левски това нещо се случи, за нас няма да има връщане път назад, защото Левски е наистина твърде голям за мащабите на България. Една трета от хората са левскари, според официално проучване на УЕФА. Така че това да бъде обърнато в финанси е един сложен процес, много скептицизъм ще има, но веднъж тръгнали се, завъртили се колелото, предстоят славни дни за Левски и аз заради това така имам чувство, че участваме в нещо, което би могло да бъде историческо. Ако на нас не ни стигнат силите, този път ще бъде продължен от други хора след нас. Искам да допълня нещо важно, тъй като е свързано и с нещо като новина, което медиите обичат, а пък и феновете чакат да чуят. На последния управителен съвет на Левски в четвъртък, ние възложихме на националния клуб на привържениците да направи концепция за една програма с това как идването на стадиона да бъде нещо много по-интересно от това само да гледаш едно спортно състезание, каквото е футболния матч. Хората, които са били по стадионите из Европа, са видяли, че там си е така една церемония, която се започва около 30 минути по-рано, пеят се познати песни, отбора винаги излиза на една и съща песен по определен начин. Ето всички, които гледаха, ако брат Пулев сблъсъка му с Кличко, са видяли горе-долу за какво иде реч. И ние все още нямаме представа за програмата и какво бихме могли да помогнем, но имаме вече така покана и от Тити, и от Томислав за подобна среща. Мисля, че до 15-ти бихме могли да промотираме това нещо, което ще почне още на първия мач с Хасково, а специално в Арена Армеец с това чудесно озвучаване ще бъде наистина незабравимо преживяване и ще може да се види в най-добър вариант, нали всичко. Аз съм оптимист, че до тогава може да сме готови и да се вмести това нещо, нали, в така или иначе препълната програма и съм абсолютно сигурен, че освен да гледат Левски, хората ще намерят още една причина да идват на стадиона и да дават тези пари за билети. Това е да бъдат част от тази симбиоза между публика и отбор, нали, която отличава великите клубове от обикновените. А господин Колев, още един въпрос. Тяна, че такова нещо от символа в баскетбол, че знае, че господин Попаз отправи в зала инвестията на ефекта на Украина. Снаймане на осветление, него с Шами и го отправихме много пъти. Те нещата са опростени. Примерно в футбола стана много модерно. Последната есен го наблюдавам почти навсякъде, големите отбори започнаха да светят с фенерчетата на смартфоните си, което мисля, че в да кажем при химна на отбора и така нататък, което примерно в зала Арена Армеец е нещо незабравимо. То в България не е правено и мисля, че това ще е така. Когато в Пловдив спря тока. Господин Колев, може ли още един въпрос? Така, понеже ключовата дума на цялата благородна инициатива на целия идеен заряд е спасяване. Искам да ви попитам, до кога в България ще говорим само за спасяване, за оцеляване и какво трябва да стане, за да говорим за
развитие, за растеж. Съвсем излизам от конкретния съвсем кратко, повод, изобщо разширявам проблема. За да почнем да говорим за растеж, трябва първо да оцелеем. Нали, смисъл, аз мисля, че идеите са на места, но имаме едно много кратко време, за да оцелем. Не, че нещо ще се случи, каквото и да се случи и с баскетболния отбор, и с футболния. Аз мисля, че при всички случаи ще има едно възраждане, просто ще се забави във времето. Сега все още за мен имаме шанса да нещата да се случат в кратък период, т.е. да не минем един дълъг период на страдания, който може да е една година, две години, три. Левски се върне при всички случаи по-силен. Дали от сегашната ситуация, дали от по-лоша. Сигурен съм в това.